И аз както като 15 годишно пиклю, не знаеш как те просто се занимавах с алкохолища, нали, тогава те първа алкохол откривах, тревата и прочее и прочее. И имаше момент, в който трябваше да съберем в тях. И събрахме в тях и той седна да показва един мой друг приятел, брат, гледай какво сега ще свири. И той беше казал, ако мога свириш на Тиесто, еди какво си, еди какво си. Не знам кога, Adagio for Strings ли беше, не знам някой, тя е голяма песен. И вика, гледай сега какво става, и вади FL и на пиано рола, само е така, цак, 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 цак. И пуска с песен и аз съм, what the fuck? What the fuck, пиче, просто направи музика, е така с две кликване и някакво... Мен това лично много ме е така, блъсна ме, не мога да обясня. Беше някакво като, нали, примерно на човек в живота му се случва едно нещо, което е аха. И това беше моето аха. Някакво много тъпо го обяснявам. Ей, Гринго, ти правиш ли неща? Ми опитвам се, човек. Ело, брат, аз ти се кефа. Това си бе най-мразвито приятел, го за... Ай, ще ти разкажа за учителя Ли. Добре, ако се разсмееш, точка за мен обаче. Добре. Значи, отишъл един човек, който търси светлината и истината на живота си, отива в Китай да я търси. Търси учителя Ли и минава през всякаквите препятствия и накрая стига и казва: ей, учителю Ли, защо в Китай вие всички сте еднакви? Аз не съм учителя Ли. Яко, че и на мен са ми смешни тези. Добро, точка за тебе. Е, добре, добре. Гринго е. Ама май се разсмя от куртуазия все. О, не.